Това са семейство Вълови и тяхната къща за организиране на събития в град София. Казва се Гости. А сега ще ти разкажа част 2 от тяхната история и как мечтата им не умира, въпреки че не успяват да я сбъднат от първия път. Двата неуспешни месеца в първата локация в центъра, в която влагат много усилия, време и средства, те прекарват цял един месец в постоянно ходене по огледи. Ситуацията е отчаиваща и те започват да губят надежда. Накрая дори решават да спрат търсенето за определен момент с тайничка надежда, че ако е писано, ще стане. Края на юли месец интуицията на Елия подканва да влезе в сайта за имоти, който не е поглеждала от седмици. Първата обява, която вижда, е на добре изглеждаща къща в квартал Витоша с огромен двор. Обявата е качена само преди минути и Елия първата обадила се за оглед. Отиват на оглед още същия ден и се влюбват от пръв поглед. Също така собственика харесва тяхната бизнес идея, разбират се само за 30 минути и спират огледите още същия ден. На следващия ден договора за наем е вече подписана, семейство Вълови са най-щастливите хора на земята. Бързо им става ясно, че къщата има огромен потенциал и е време да се захванат за работа. Така започва и големия ремонт. Последвани, за да ти разкажем как протича ремонта и как тази къща на шлифован диамант се превръща в разкошно бижу. Мечтите наистина се сбъдват.